Днес няма да си говорим за книги, ще си говорим за цели. Ето един ясно очертан път към мечтания ви живот. Първо, трябва да знаете къде отивате, така че да може да стигнете до там. След това имаме 5 годишна цел, която е свързана с голямата ни цел. След това, какво е едното нещо, което може да направим за една година, така че да изпълним целта ни за 5 години. Повтаряме също за месец, седмица, ден. И най-важното, стигаме до сега. Стигаме до настоящето, до точно този момент, в който трябва да предприемем действие. Четенето на книги, учебници и статии е супер, но ако в крайна сметка не приложим наученото в реалния свят, то смисълът се губи. Така че тръгвай по пътя към мечтите си още сега с действие.